Българин продал автомобила си, беше осъден на затвор за дочно за трафик на хора с бившата си кола в Гърция. Произнесли са се две съдебни инстанции, а Министерството на външните работи обясни, че съдейства третата инстанция да го оневини, защото мъжът не е имал отношение към престъплението, а българското законодателство е допускало смяна на собствеността на кола, без да се смени нейният талон. Често ли проблемите с законодателството водят до абсурдни съдебни процеси, свързани с трафика на хора? В студиото е Камелия Димитрова, секретар на Националната комисия за трафик на хора. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Откъде идва объркването в случая? Защо се случват подобни ситуации? Да, трябва да ви кажа, че този случай е така извън нашата компетенция. Аз го следя с зрителски интерес най-вече, не с професионален. От медиите, може би, объркването е било, че нашият гражданин е бил съучастник в каналджийство, т.е. незаконното преместване на граждани на една държава, на територията на друга такава, докато при трафикът на хора, едно сериозно престъпление по наказателния кодекс, става въпрос за вовличане, склоняване и транспортиране и използване на позиция на власт, на измама, на ситуация на уязвимост с цел експлоатация. Тоест, тук експлоатационна цел естествено не може и да има, и да става въпрос. И съответно престъплението очевидно не е трафик на хора. Може би гръцките власти са го осъдили за каналджийство. Всъщност, да, такива случаи обаче имаше тази година. Доста омбудсманът още в началото, средата на годината, през май месец, каза, че при нея са пристигнали 16 такива сигнала. Какво... И в същото време българите, които са задържани там, отказват съдействие от нашите институции. Имате ли обяснение защо? Действително не сме сезирани като комисия за борба с трафика на хора, имайки предвид, че действително не става въпрос за престъпление трафик на хора. Никой от нашите граждани не е бил насилван или експлоатиран. Имаме случаи на трафик на хора с Гърция, но те са от съвсем различно естество. Така наречения трафик на новородени деца, трафик на хора с цел просия. Това са случаите, с които ние се занимаваме. Тоест, подобни сигнали не достигат до вас? Не достигат до нас, когато не става въпрос за престъпление по член 159 от наказателният кодекс. За трафик на хора подозрения бяха задържани 4 души и получиха обвинение преди няколко дни. А всъщност има ли яснота каква е била групата и от каква националност са били момичетата, които са били карани да проституират? Това все още се изяснява, но става въпрос за така еротични клубове на територията на София и Варна. Така че предположенията ми са, че болшинството от пострадалите са от български происход и най-вероятно става въпрос за вътрешен трафик, така по първоначалните признаци. Но разбира се, очакваме тежката дума на разследващите и на специализирана прокуратура. Трафика с цел сексуална експлоатация, каквито са първоначалните данни по този случай, все още е преобладаващ в България. Като за жалост наши жени, момичета, стават жертви на трафик не само в чужбина, в така типичните дестинации, които сме чували Холандия, Белгия, Германия, но очевидно и в страната. И за това трябва да се работи много усилено и работиме много усилено по превенция на престъплението, но и по оказване така, извинете, репресивни и строги наказателни мерки за извършителите. Доколкото разбирам, по отношение на този случай, по-настоящем са задържани 4 лица, като 3 от тях са с мярка за неотклонение, домашен арест. Казахте вътрешен трафик. Какъв процент от случаите по-малко е вътрешния трафик, отколкото е международния? Или? Да, малко по-малко е вътрешния трафик. Все още по-голяма част от делата са с цел трансграничен трафик, но не бива да се пренебрегва и така явлението вътрешен трафик, особено по линия на сексуална експлоатация. По линия на сексуална експлоатация ние ежегодно, всяка година организираме така широка информационна кампания, наблягайки именно на механизмите за въвличане в тази форма на трафик, като отбелязваме, че напоследък все по-често се използва интернет.
интернет, социалните мрежи, изобщо всички тези възможности за общуване, които той предоставя, за да бъдат първо профилирани момичета, които имат проблеми с семейството, които имат рисково поведение, да бъдат профилирани, таргетирани и съответно въвличане в тази форма на трафик с цел сексуална експлоатация. Какви са начините за противодействие, особено в интернет? Интернет е необятно пространство и контрола там е изключително труден. Да, не би следвало и да е лесен, нали? Всъщност това, което така илюстрираме тази година е, че интернет в крайна сметка е нож с две остриета. Трафикантите умело го използват с цел зарибяване, въвличане, следене съответно на жените, момичетата, мъжете и съответно за така комуникация, контролиране, транспортиране на жертвите. Ние също трябва да го използваме също толкова остро и ефективно с цел превенция, с цел по-широка информираност на гражданите по отношение на новите схеми, по отношение на начините, които те могат да се предпазят, да потърсят помощ от нас. И също така наблягаме на интернет като средство за събиране на тези следи, оставени от трафикантите за тяхните престъпни дейности, а такива следи са оставани навсякъде. Както в социалните мрежи, така и в чатовете имахме така много активно присъствие предходния месец тук на частния сектор, на банковия сектор, на Western Union, на Airbnb, на Facebook, които точно обясняваха на разследващите как да събират следите, оставени от трафикантите, за да има съответно по-ефективно разследване и преследване достатъчно, на извършителите. Достатъчно ефективно ли е сътрудничеството с тези компании, за да бъде предотвратен трафика на хора с социалните мрежи, най-вече с Фейсбук? Има така вече един списък от отличници, така да се каже. Според мен, без да правя реклама в никакъв случай, но така... Въпросът е, те дават ли ви достатъчно достъп и достатъчно правомощия, така че да бъде ефективна работата? Да, най-голямата социална платформа съдейства на полицията. Има така отдел сигурност, така да се нарече. Има начини, които те да потърсят информация, но тази заявка не може да дойде дори от мен, дори от вас, а от съответният отдел на Главна дирекция за борба с организираната престъпност. При съмнение за експлоатация на мрежата за корисни цели, за трафик на хора с цел някаква форма на експлоатация, да се предоставят всички данни, които са необходими. Тоест има такава форма на сътрудничество. Нашето сътрудничество с съответните социални мрежи е именно по линия на превенция и те подкрепиха тази година за първи път нашата кампания, така че тя да достигне до възможно най-много лица. По-настоящем вече имаме около 1 500 000 обхванати лица, именно с тази кампания за новите схеми на въвличане, така че опитваме се да ги държим отговорни за това, което се случва в мрежата. И все пак броят на жертвите намалява, остава същия, не намалява. Какъв е броят им от началото на годината? На жертвите е винаги достатъчно тревожен, така че да сме в пълна мобилизация. Преди две седмици излезе новият доклад на Европейската комисия, представен от комисарята Аврамопулос, който дава картината за Европа за 2015-2016. 20 500 идентифицирани жертви на трафик и България вече не е след първите два първоисточника на жертвите, където, знаете, бяхме заедно с Румъния, но все още сме в първите пет държави първоисточник на жертви на трафик в Европа. Тоест от второ сме стигнали на пето място или на пето място? По идентифицирани жертви на трафик, след държави като Румъния, Унгария, Холандия също така, не само бедните плачат, така да се каже. Тоест не е само крайна дестинация, да, а и е източник на... Ние сме главно първоисточник на жертви, които са трафикирани за държави като Холандия, Германия, Чехия, между другото, за трудова експлоатация. Другите тенденции са, че се увеличават случаите на трудова експлоатация. Това е така схема, която засяга най-вече мъже. Схема, в която могат да попаднат всички хора в активна трудовоспособна възраст. Естествено, най-уязвими са хората без образование, които живеят в крайна бедност. Но това е така, да се каже, тенденция в цяла Европа. И считам, че тук отговорността трябва да е така споделена между държавите на първоисточник и на крайна дестинация, тъй като това в крайна сметка е въпрос на търсене и предлагане.
и много често наши граждани заминават да работят на черно и се оказват в такава ситуация или на нарушени трудови права, или още по-лошо на трафик с цел трудова експлоатация. Споделена ли е обаче тази отговорност? Доколко е ефективна трансграничната комуникация между държавите, правната комуникация? Ефективна е по линия на трафик. България е една от държавите, които участват най-усърно в така наречените съвместни екипи за разследване по линия на трафик. Това са именно екипите, в които участват две или повече държави и си сътрудничат по линия на разследването на престъплението. Така че мисля, че има активност от наша страна в тази насока. Съществуват редица предизвикателства пред разкриването на престъплението. Това е изключително сложно престъпление. По някой път тръгва от едно малко населено място, от едно гето, завършва в фабрика за ягоди и трябва да се наместят всички звена по веригата, за да се докаже. Считам, че тук голяма роля играе информираността. Това гражданите да взимат превантивни мерки, да се информират къде отиват, да не се доверяват на фирмите посредници, да се обръщат към консулските служби на държавата ни в чужбина, да се обръща директно към нас дори, така че да не се допуска нарушаване на техните права. Последващата работа с жертвите, тези, които успяват да избягат или биват освободени, какво се случва с тях? На първо място започва, когато те са жертва на трансграничен трафик, съдействие с нашите консулски служби, така че да се организира завръщането на жертвата, когато той е в нейн интерес. И съответно след това следва посрещане на жертвата от компетентните институции от нас, съответно в България, и оказване на помощ, като тя е психологическа такава, особено при тежките случаи, тя е изключително важна, здравна помощ, както и възможност за настаняване в скрито защитено жилище към Националната комисия, така наречените приюти. И съответно след това се оказва и хуманитарна подкрепа и се работи за възстановяване на жертвата и нейното овластяване, така че тя да може да се завърне в обществото. За предходната година имахме много, много, много успешни случаи, които в рамките на между 6 месеца и една година първо владяха кризата и след това успяха да намерят алтернативни житейски стратегии, т.е. да намерят редовна работа, да се включат в пазар на труда, така че да не се случи повторно трафикиране. Колко са тези хора за 2018 година, тя е към края си, които са се върнали у нас и на които се оказва такава подкрепа? Завърналите са се по-голям брой. Някои от тях предпочитат да се завърнат директно към своите близки роднини. Тези, които остават при нас и са обичайно в най-тежката ситуация, нямат близки роднини, са 29. По-настоящем... 29 души от началото на годината. Те са настанени в тези защитени жилища. Точно така. В защитените жилища, които са в Бургас, Варна, както и в София. Имаме и кризисен център за деца жертви на трафик, т.е. един малък процент от тези лица, около 15% от тези бяха и деца, които са пострадали от трафик на хора. Достатъчен ли е капацитета на тези защитени жилища? Има ли нужда от разкриване на още? Има нужда от тяхното продължаване на тези услуги. Капацитетът е достатъчен, но е на ръба и така сме притеснени от перспективата поради липсата. Какво означава на ръба? На ръба означава, че трябва да се разкрият още защитени жилища. По-настоящем има и кризисни центрове. В всички случаи тези 6 защитени жилища трябва да функционират, тъй като те почти през цялото време са на пълен капацитет. Много е трудно да се обезпечи тяхното финансиране. Това е голямо предизвикателство по-настоящем пред Националната комисия. Две от тези места са обезпечени с външно финансиране и отговорността остава от държавата да продължи тяхното функциониране и през следващата година, което мога да ви кажа, че изобщо не е лесно. Всъщност, заложени ли са средства в бюджета на комисията за 2019 година? В прогнозата на бюджета сме потърсили обезпечаването на тези средства. Една част от тях са обезпечени от Столична община, когато става въпрос за кризисния център за деца, а другите се надявам да така бъдат обезпечени чрез бюджета на комисията, така че да можем да отговаряме на нуждите на пострадалите лица. Тоест, предвиждате ли разкриването на още защитени жилища не през 2019-та? Не. Не. Предвиждаме функционирането на настоящите във Варна, Бургас и София.
Като, разбира се, по някой път се партнираме и с кризисните центрове за домашно насилие. Знаете, там също се настаняват и жертви на трафик. Имайки предвид, че, например, нямаме приют в Плевен, се обръщаме към колегите, които имат кризисен център за домашно насилие и жертви на трафик, ако е спешно така, осигуряването на услуга в различен град. А екипите достатъчни ли са? Екипите са от много мотивирани професионалисти. По-настоящем в нашите услуги се обезпечава 24-часова грижа. Нямаме проблем с екипите. Свикнали са да работят с най-тежки случаи, тъй като при нас идват именно най-тежките случаи. Когато едно лице е в горе-долу стабилно състояние, то предпочита да се прибере вкъщи. При нас все пак режима е специфичен, трябва да се запази анонимността на мястото, да не се говори. И съответно имаме и така и правила и изискванията, но попадат най-тежките случаи. Хора с увреждания наскоро имаме, хора с тежки здравословни проблеми. И разчитаме на изключително мотивирани професионалисти, които да обезпечават 24-часова грижа. Нямаме проблем с персонала, така да се каже. Преди ден сте имали заседание на комисията. Какви са решенията от него или... Основното решение от вчерашното заседание бе приемането на националната програма за следващата година, където основен акцент отново е превенция, както сред широката общественост, която така се стремим да обезпечим чрез партньорство с медиите, така и сред уязвимите групи. Надграждане капацитета на професионалистите, като се опитваме да разширим кръга от професионалисти, които разпознават явлението трафик на хора, т.е. не само експертите и професионалисти като нас, но така и учителите, педагозите, служителите на полицията. Така че всеки да има така базисни умения да разпознава случаи на трафик. Колегите от отделите за крила на детето, социалните работници, това трябва да е проблем, който е разпознат от всички, не само от тесния кръг на администрациите, специализирани по този закон. Това е една от насоките и другата насока е да обезпечаваме защита на жертвите на трафик, имайки предвид, че България все още е от първоизточниците на жертвите. Едни от сериозните проблеми при разследванията е честия отказ на жертвите да поддържат показанията си, да свидетелстват, да участват в дело. Всъщност от тези хора, които са в защитените жилища, колко от тях все пак се съгласяват да свидетелстват, се съгласяват да говорят за това, което им се е случило, така че разследванията да стигнат до съда, поне. Действително, след овладяването на първоначалния шок и криза и в процеса на работа с психолог, с социален работник, с адвокат, большинството от тези жени, най-вече жени, макар че в момента имаме и мъже, проявяват нужната смелост и съдействат за разкриването на престъплението. Водихме си такава статистика, така обобщена, около 70, над 70% от случаите са замесени или в досъдебно производство, или в тази предварителна работа на разследващите. Така че аз смятам, че защитата, подкрепата, обезпечаването на сигурността на жертвите оказва изключително положителен ефект и върху преследването и съответно върху наказателното производство. И затова пак съответно имат роля и професионалистите, които работят с тях. Първо психолога, който все пак работи първоначално за овладяване на кризата. Второ, към приютите имаме и така юридически съветници, адвокати, които им разказват какво могат да очакват от наказателния процес. Така че тези жени и мъже да наберат нужната информация и смелост да застанат срещу извършителите на престъплението. И в същото време за миналата година 41 условни присъди, ефективни присъди 20. Двойно повече са условните, а 29 са били глобите. Защо? Това могат да кажат съдиите, работили по тези дела. На мен също ми се иска всички да получават справедливи присъди. Смятам, че справедливите присъди са инструмент също за превенция, тъй като трафикантите получават посланието, че рискът от тази игра е изключително висок и щетите, които биха могли да бъдат нанесени съответно на тях, чрез отнемане на имущество и така нататък, са достатъчно строги, така че да ги превентират за участието в това престъпление. Като казахте отнемане на имущество, имаше идея за механизъм,
който част от това имущество, ако се стигне до конфискуване от държавата, да се използва за обезщетение на жертвите? Това е изключително, според мен, добра практика, която съществува в други държави. Създават се така наречени фондове за жертви на трафик. Би могло и в България да се предложи такава инициатива, но съответно трябва да се направи обстоен анализ как тя съответства за нашата законодателна рамка, имайки предвид, че при нас има и фонд за обезщетение на пострадалите от престъпление, където влиза и трафикът на хора, т.е. да няма дублиране, но аз като експерт и професионалист смятам, че жертвите трябва да получават по-голяма част от обезщетенията, които така или иначе те са претърпяли вреди, морални, имуществени в хода на престъплението. Споменахте в началото на нашия разговор, че като започнахме да говорим за Гърция, че всъщност един от основните проблеми там е свързан с незаконната продажба на бебета. Колко са такива случаи регистрирани? Тези, за които знаете всъщност. Да, обикновено се позоваваме на съдебната статистика. Това е, така да се каже, третата форма на трафик по брой случаи при нас. Т.е. достатъчно тежка, достатъчно значима. Ако погледнем съдебната статистика на Бургас, Бургаска районна прокуратура, там около 50% от случаите са именно за трафик с цел на продажба на новородени. Продължава тази тенденция. Продължава най-вече в Бургас, напоследък и в Варна са регистрирани такива случаи. Като съответно става въпрос за така склоняване на лица, обикновено от уязвимите групи, които живеят в изключително крайна бедност. Обикновено всъщност става въпрос за майки, които имат така много деца. Те са склонявани в начална фаза на бременност да продадат новороденото, като по този начин ще обезпечат сигурността на другите деца. Тръгва се с фалшиви обещания за 5-10 хиляди евро, които естествено не се сбъдват, като съответно се заобикалят изключително строгите и тежки процедури за осиновяване между две държави. Добре, на това как се противодейства и може ли всъщност да се противодейства? Много трудно се противодейства, тъй като влизаме в съответните махали, говориме какви биха могли да бъдат последствията. Изключително активно работи нашата местна комисия в Бургас. Точно по това направление работи конкретно с населеното място, откъдето тръгват тези случаи. Разяснява се какви са последствията. Разяснява се, че тези хора няма да бъдат, че това е незаконно, че няма да получат съответното възнаграждение, но там отчаянието преобладава. Аз смятам, че тази форма може да изчезне единствено, когато социалните и икономически условия за съответните лица са съществени. Успявате ли поне да ги намалите? Радвам се, че всъщност репресивните мерки в Бургас са доста строги. Там действително повечето присъди са за трафик с цел отнемане на новородени. Това е хубав сигнал към трафикантите. Има някаква положителна тенденция в тази насока и пак смятам, че това е явление, което обусловено конкретно за тази форма изцяло от социално-икономическите особености. Добре, благодаря ви. Да, благодаря ви за този разговор. Камелия Димитрова, секретар на Националната комисия за борба с трафика на хора. А ние продължаваме след малко да говорим за общественото доверие в партиите и политиците в края на годината. Какво показват последните социологически данни, ще научите след минута. Останете с нас.